стане? Много добре, бе, ти как си? Бива, брато. Топ. Топ, нали? Топа. Ама ти тази дума откъде знаеш, бе? Това е мое оригинално послание, което никой друг не го ползва. Само мое. Топ. Лъжеш. Не лъжа, брат. Аз знаеш, че го ползвам топ от няколко години. Защото го чу от мене. Не, ти тогава изобщо не съм те виждал аз в социалните мрежи. Фанаме, Дева, фанаме. Ми фанахте. Добре, да кажи сега. Първо ще те питам, защото това е много важно. Аз все пак съм бил коко от София ден и нощ много дълго време. И са ми много важна тема парите. Така. Как мога да изкарам някой лев? Научи едно умение, монетизирай това умение, направи достатъчно оферти. 300. Това е. Добре. Сега те питам, това е първата ти фен среща или? Първата фен среща беше мега яко. Team Boom Fest 2023. Топ! Фото реплика, нали така? Топ! Братле. Добре. И какво е чувството, братле? Кажи сега, така, да видиш, че много хора идват при тебе, кефат ти се, искат да се снимат с тебе, усмихват се, прегръщат те и какво ли още не. Какво е чувството? Защото ти очевидно го изпитваш за първи път. Веднага ти казвам, необичайно, защото сме свикнали, постоянно сме в онлайн пространство, нали така? Обаче като дойдеш, като видиш една линия от 200-300 човека и си казваш, абе чакай, тия хора са истински, те не ме подкрепят само в социалните мрежи, а наистина всъщност са живи тия хора. И като се подпишеш, топ, казвам. Много топ, нали? Топ от всякъде. Добре, ще останеш на концерта. Как няма да остана? Обещаваш ли? Обещавам. Искам да ме потърсиш, после да ме намериш. Аз ще потърся и искам да те видя, че крещиш. Глас не ми остана, обаче за тебе специално ще креща, брат. Сега даже пак ще трябва да крещиш. Така ли? Да. Слушам, каква е репликата? Репликата е Team Boom Fest на 3. Давай. 1, 2, 3. Team Boom Fest!